Красавцем. Ребята, Светославов. И днес ще играя хакнутите Subway сервер. Добре бе, махай се! Прави ютубки, взимай ги! Благай! Добре. Това беше... Махай! Хайде! Сега ще си избера зомбички. И това си избера. Сега ще смогна. И... още... Той е един мой приятел, да изкарам да се гласува. Той е приятел. Виж, ако го направя. Вече ще тръгне много скин. Имам толкова пари. Ще купя тяда. Купих много. Сега ще направя още едно нещо. Защото ще изкомандират. Вземам ключове. Вземам си ключовете. И сега започваме играта. Хак! Най-якото. Да. О, да. Малко гадно. Гейт. Не ми интересува за парите. Сега. Дай ми за това шибано ченге. Има мене. Аз ще карам във въздуха и ще джиткам. Дай ми за другите. Много искам. И... да. Аз няма да спирам да скачам, защото ми е кеф да се ходим. Сега гледайте нещо. Ода. И бам! Сега супер скорост във въздуха имаме. Супер скорост! Сега ще се мина рекорда, ако мога. Дайте толкова за парите. Просто искам да се пробвам. Ще се пробвам да видя рекорд. Шабам. По-бързо бе, тъп скейтборд. Няма да стане. Сега във въздуха. И сега ги леча. Сега надолу и сега. Искам на покрището. Там е кеф. Ти не си ми шефа. Ти си ми шефа. И... как се пребих. Не ми пука. На най-високия рекорд
Deca Vivo è твоя. Моите зайти. Майка ви! Не ме интересува пък. Ша. Айде бе. Friend. Това беше клип. Това беше за Subway Surfer. Не! Как това беше за Subway Surfer? Сега си снимам, сега си играй на една друга игра. Кладна. Не ми покъде. И тя е много лесна. Още по мелодията и по картинката. Се откоча. Мамо! Да оставя и от чесновите картофи. Хайде! Пускаме скета на една от любимите. Майка ти те и ба!
No muszę dam, niestety nie muszę go wyć. I сейчас выросла он кипишь до игры.